Тълкуването на пръв поглед дребни случаи понякога спасява не само отделни личности, спасява дори цели нации. Уважаеми присъстващи, отдавна е доказано, че тълкуването на събитията е една отчайваща човешка глупост. Уважаеми присъстващи, тълкуването е нещо, което може да доведе както до добър, така и до лош резултат. За съжаление, ние никога предварително не знаем какво ще се случи. Отдавна, но... Не може да се ви пробва сега. Последно, проба. Няма да се остав! 2, 3, чуй се ясно. Няма да го последно, край! Така. Добре, няма проба. Хайде, започвай. Как се е появило тълкуването на човешките думи и действия? Отдавна, много отдавна, още преди да бъде измислена Кока-колата, преди хиляди години и нещо, хората говорили само истината. Тогава се родило едно момченце. Нарекли го Пипон. Опа! По същото време се родило и едно момиченце, на което дали името, добре, да дали му там каквото име му дали, но гадено му викали Пипи. Не, ти сигурно ме парзали. Моля! Сигурно искаш да ти кажа как ще бе баща ти, ти да му кажеш, и аз да стана за смях, защото номерът няма да мине. Не аз. Или пък искаш да го кажеш на някой друг жени, който баща ти вече избрал зад гърба ми. Не бе. Или пък ти искаш да освоиш моите нова технология на приятене, да ни пресакаш всичките, да ни прибереш спестяванията и си гледаш кефа на наш гръб. Не аз. В този миг, след като изредил посочените варианти, Пипон осъзнал, че е открил не само лъжата, а и тълкуването на човешките думи и действия. Аз ще тълкувам тебе, ти ще тълкуваш мен. От тази древна потребност всеки е заплемен. Гошо изподели една голяма тайна. Оказа се, че ми е конкурент на изобретателското поле. Той прави в мазето си вечен двигател. До сега в света са направили 88 534 вечни двигатели. И нито един не работи. Гошо ще бъде 88 535. Той също няма да работи. Това защо Гошо го прави? Защо правиш двигателството? Няма да работи, Ето това е въпросът. That is the question. Да. Ето схемата на вечния двигател, която ще досега от хилядолетия. Ето има бързи мивки, има бани мъже, бани жени. Изход тук стълби има всичко. Дори вече двигател, както вижте в седата. Значи, вдига урагана жабите и камъните от една държава. И бум! Върху главите на гражданите от съвсем друга държава. Несправедливо. И кой откри този злонамерен план? Аз. Аз ще сложа чадър в колелото на световния заговор. Да! Дори вече започва. Имаме една схема. Значи това е чадър срещу младещи риби. Ето тук е схемата. Значи, ето го чадъра. Тук се батерията е дръжката. Ами да, ето случва се нещо. Аз си мисля, че не се случва. Всъщност знам, че се случва. Но не се случва това, което се случва, а се случва нещо съвсем друго, което изобщо не се случва. Страшно хитри са тия търговци. Ето защо Христос ги изгонил от храма. Всички са мошеници. Всички. До един са мошеници. Да. И жена ми даже е мошеничка. Нищо ти не е търговец. И тя мошеничка. Вчера ми се дъхне, че изобщо не ми изневеряла и то няколко пъти. Аз там ме запитах, дали някой ми изневеряла. А тя ми се дъхне, че няма такова нещо. И то няколко пъти. Че аз не съм искал да ми се кълне. Защо и трябваше да ми се кълне и то няколко пъти? За какво беше нужно такова престараване? И то няколко пъти. Да. Може би ми се заклела, защото е помислила, че иначе няма да й повярвам. Ето тук нещо не е наред. Помислила е, че няма да й повярвам без абсолютно никакъв повод от моя страна. Само че аз вече наистина не мога да й вярвам. След като ми се закле и то няколко пъти не мога да й вярвам. Аз вече не мога да живея с нея. Че тогава с кого мога да живея? Обаче, като не настаниха, отидох отсреща в магазина, взема нещо да купя там за ядене. И взе нещо за ядене, аз. За ядене.
Обаче магазина наша страшна работа, като тръгнеш към него, вратата сама се отваря. Гледай, сама. Гледаш, като тръгнеш да излизаш, за гърба се затваря, като излизаш, пак се отваря. Модерна работа. Защото бащанака казва, в днешно време не си ли модерен, за нищо си ставаш. Така баща, даже да ми подари тук една модерна цигара. Модерна електрическа. Електрическа, вие сега дърпам тук. Пуши, не? Обаче не пуши. Той не пуши. Не било пуши, няма. Модерна работа, нали? Бащанака ми е, без пари. Най-много обичам да пиша сценарии за телевизионни игри. До сега съм написал 186 сценария и нито един не са ми приели. От запис. Естествено от запис. Само че след 186 сценария и 187 в подготовка, няма как да ме загледат, няма как да ме скрият. Искат, аз оставам най-продуктивният непризнат сценарист в сценарната история на света. Планетата ще развие от далечни извънземни светове, ще дойдат извънземни да се учат от нас, Земята ще стане най-уважаваната планета, първо в нашата, а после и в други галактики! Ами играта ми, океан от омраза. Прости, че съм омраза към любов. Никой не очаква, нали? Че съм омраза към любов. Всеки е зато и готов, но не всеки ще успее в шоуто ме да се влее. Чао, чест! Омраза към любов! Всъщност, ние сме свидетели на така наречената безпроменлива промяна. Нали така? Наблюдавана единствено наблюдавана по нашата географска ширина, дължина и височина. И... то не имало височина. Кара, тури ме научна, от много глава не боли, нали така? И дойде кондукторката и вика, граждани, вика, веднага си вземайте, вика, шето веднага. Аз към, той ще не е моето ше, бе. Той ще не е моето ше. Тя вика, как да не е ваше, вика, вие сте купето. Аз към, мол съм купето, той ще не е моето ше, имаш тук един студент, имаш те търно стена. Тя вика, мен сега ми почва смяната, не съм виждала, вика, никой студенти съм виждала. Или вика, вземайте шето, вика, или глоба. Тя, или глоба. Край, бе. Няма се, или глоба, край. И тогава сме след на мен, Студентите нарочно са го оставили той ще да ме глобят. А той стана. Нарочно са го оставили. Защото има специална програма за намаляване на възрастни хора. Има специална програма. Защото като глобят един път, два, три пъти, четири, пет пъти и няколко глобите и тя пенсията замина. Замина. Пък чуват, че има глоби. Ама големи глоби. Глобата ви глоба. Голяма. Пенсията не стига. Таква с голяма глоба. Ето какво става, като се види пенсията, подели ти, заминаваш. Заминаваш. И за той да използват, студенти да използват. Те вземат ученици, те вземат и предучилищна възраст да използват. Как не ги срам, бе? Ще почне. Аз за той казвам, че още от училището ние влаковете ги изтърват. За той казвам. Ами онази жена по телевизията, онази водеща, която ни каза, че трябва да изпратим пари за една много голяма благотворителност. След като тя изведи телефоните на БТК и останалите мобилни оператори, тя не погледна много сериозно от екрана и каза, да знаете, че на който номер да пратите парите, те ще отидат на едно място. Само дето не каза мястото, на което ще отидат парите, но тя не може всичко да помни жената. И какво ще стане тогава? Цените растат. Да? Но и държавата расте, не пречи. Да видим тогава някой ще се жалва, че са високи цените, или ще се гордее, че е гражданин на голяма държава. Това е балансологията. Ако я караме така по този начин 10 години, на 11-та Америка направо ще ни гълта пушека. Ето при това растеж съм го съправил като схема. Толкова голям ще бъде България, а толкова Америка. Ето какво е да се вижда, под нея е така, да не е Канада, долу е Америка и Мексико. Едва ги виждали, ако знаят какво ги чака. Сметал съм го в геометрична прогресия, всичко е точно и така. Благодаря много за вниманието. Благодаря ви. Извинете. Благодаря много за вниманието. Така трябва да ходим на друга лекция. Извинете. Моментът да взема да се спа така.
А сега да се прибера агитационните материали, защото оттатък ще... Ясно. Може би се чудите, за къде съм тръгнал с този шуткейс и този амбрела. Напускам моята родина. Напускаме. Отивам на запад. Да. Няма да плача. Няма да плача. Защото тук никой не ми позволява да се развивам. Вместо развитието, стъпки, навсякъде. Спъйки. This is not right. Да. Няма да плача. Мисля, че ме разбирате. Goodbye. My hairpin is over the ocean, my hairpin is over the sea. Je réponds d'avion, on y danse, je réponds d'avion, on y danse tout à l'heure. Assad, adio. Извините. Жон ти взял, а чемодан забыл. Извините. До свидания. До свидания. Отдавна се чудим, защо сме родени. Отдавна се чудим, защо ще умрем. Минава в чудене нашето време, а някой ни слага ерен, сеферен. И уж се поясни стават нещата, и уж се посилен е нашия труд. А все по-надолу ни дърпа съдбата, от камъни остри е нейният труд. Но волката ни с мълчание дава, повярвай в своята мъдрост до край. Какво ли на тези след нас ще оставим, че техният ад май е нашия край? Какво ли на тези след нас ще оставим, че нашия край май е техният ад? Казана дума, хвърлен камък. Върната дума, върнат камък. Никаква дума, никакъв камък. Кое е по-доброто, се питаме ние. Питаме си и пак се питаме. Казана дума, хвърлен камък. Върната дума, върнат камък. Никаква дума, никакъв камък. В крайно тези три истини най-дълбока мъдрост се крие. И понеже въпросът е доста тревожен и наистина сложен, ние не бързаме отговор да му даваме, а предпочитаме да размишляваме. И понеже размишляването предполага пауза, в която авторът вероятно се опитва да каже нещо така по-значимо, отколкото с думи, паузирайки. В нашия случай не е такъв. Но все пак, за да не бъде по-малко скучно, бих се опитал да запълня с нещо тая пауза, докато трае това размишляване. Но от друга страна се досещам, че това размишляване продължава вече няколко хиляди години. А и дали желаем да я запълним тая пауза? Желаем. Сега какво стана? Какво стана си? Аз в началото, като казвах, че трябва да има проба, защо никой не слуша? Какво стана сега? Има бум! Къде има бум? Как къде? В микрофона? Къде? Брррр! Само че един изобщо не ти пука. Това е положението, не ти пука. Уж изкуство, уж духовност, уж прецизни работа, големи работи, велики работи. Вятър. Абсолютно вятър. Всичко ти е имитация. Ето това мога да ти кажа. Не е така! Не е така, но е така. Ти, тая притча за един ученик, който вървял след учителя си и стигна до една река. Тя е много стара, да си чувал случайно? Разбира се, не чувал. Чувал си. Да. Ами, разкажи тогава, припомни се, разкажи и се огледай в нея. Това ти препоръчвам. Огледай се в тая притча. И тогава ми говори. Огледай се. Да. А сега аз
няма да се занимавам само с теб. Така че, чао. Чао. Може би наистина ще трябва да разкажа тази притча. Ами тя е такава. Значи, един млад човек има много силно желание да се отдаде на духовни занимания. Веднъж през неговото градче преминал велик духовен учител. Има такива странстващи духовни учители. Той е велик. Младежът отишъл при него и му споделил, че иска да стане негов ученик, да се отдаде на духовното. Учителят обаче не му обърнал никакво внимание. Но младежът бил упорит, той не се отказал вече. Тръгнал след учителя и вървял след него неотлъчно, въпреки че той въобще не го забелязва. Така минала една година. Веднъж стигнали до една река. Учителят влязъл в реката и повикал младия човек при себе си. Младият човек се зарадвал, че най-после ще бъде ученик на учител, ще бъде признат, ще бъде поканен. Влязъл в реката. Тогава учителят веднъж го хванал и натиснал главата му във водата. Младият човек се дърпал, опитвал се да излезе, но учителят го държал здраво. Разбира се, в един момент той го пуснал. Младият човек подал глава над водата, поел въздух. И когато дишането му се успокоило и страхът в очите му се смеял с удивление, учителят му казал, когато желанието ти да се отдадеш на духовното стане толкова силно, колкото беше желанието ти да дишаш, ела при мен. Това е. Може би наистина нашите истински желания, нашите истински стремежи са само уния, към които се стремим, така както са толкова важни за нас, както живителната глътка въздух. Може би всичко останало наистина е имитация. Не знам. Може би е така. Всъщност това беше всичко. Благодаря ви, че се забавлявахме заедно. Благодаря ви. Ами аз? Ние говорихме за тълтурето. Да. Точно така. И вие имате финалния. Точно така. Финалният текст е мой. Добре, моля, вие сте. Току-що от група учени беше доказано, че тълкуването всъщност не съществува. Стига. Ти май се вързна. Чао. След това мисля, че наистина може да приключим. Благодаря.